Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Балкан Фолк. Днес ще видите първата част от обзорния филм, който нашият екип направи за 19-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Форумът се проведе от 7 до 17 май в старата българска столица Велико Търново и събра колективи от всички етнографски области на страната, както от Индонезия, от Армения, от Италия, имаше колективи от Румъния, от Молдова. Интересни минути ни предстоят, защото ще видите най-интересните моменти от събора. Потопете се в атмосферата му с филма, който направихме. Мало и голямо пак се е събрало. 19-ти Старопланински събор Балкан Фолк. Първият форум от голямото фестивално семейство на музикални празници Еврофолк. Съборът на няколко поколения българи от всички етнографски области на родината. Съборът определен като едно от чудесата на България. Дело на хилядите ревностни пазители и ценители на изконните български традиции. Съборът израз на духовната мощ на българския род. Деветнайстото издание на Старопланински събор Балкан Фолк се проведе от 7 до 17 май 2015 година в Велико Търново и продължи традицията ежегодно да събира в старопрестолния град едни от най-искрените носители на живото ни културно наследство. И тази година, след силна медийна разгласа, Търновград посрещна над 5000 певци, танцьори и музиканти от 200 фолклорни състава. На съборната сцена бяха представени уникални образци и от автентичния, и от обработения фолклор. Жанровото разнообразие включваше автентични и обработени песни и танци, обичаи, словесен фолклор, стари градски песни и църковни песнопения. В програмата на Старопланински събор Балкан Фолк се включиха и гостуващи състави от Индонезия, Молдова, Армения, Италия, Румъния. Съборът осигури за своите участници концертни изяви, интервюта и участие в телевизионни предавания, екскурзии, изготвяне на аудиозаписи и заснемане на видеоклипове, участие в официални и съпътстващи събития. Едновременно с Старопланински събор Балкан Фолк се проведе и шестият български национален шампионат по фолклор Еврофолк, който е част от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали. И в двата форума, организирани от ЕАФ и Еврофолк Академи с партньорството на община Велико Търново, се представиха ежегодни и нови участници. Ние сме от самото основаване на събора и с най-голямо удоволствие винаги идваме, вземаме участие. Всяка година имаме участие, доволни сме и сме от основателите на Старопланински събор. Първата мъжава на колектива е била тук в 98 година на
Балкан фолк. Получихме покана от господин Калоян Ников, който е организатор на този на форум и решихме да кандидатстваме, да участваме. Може би за 6 или 7 път идваме тук. По желание на моите хористи, много са доволни и искаха, това беше тяхно желание. Когато гледам господин Илиян Денев, когато го гледам, си спомням за този достолепен мъж, когато ни посрещна с деца от Варненския край. Значи смятайте кога е било това. Преди 2000-та година ние бяхме участници в Балкан фолк. Ние можем да напишем историята даже на Балкан фолк. Героите на днешното време. Стълбовете, на които се крепи националната ни гордост, живата памет на България, идеята за обединяване на родолюбивите българи в общата им кауза за съхраняване на фолклора и неговото популяризиране чрез съвременните технически средства за информация е на основателя и вдъхновителя на Старопланински събор Балкан фолк и музикални празници Еврофолк Илиян Денев Никол. В негова памет през 2014 година бе подета кампанията за изграждането на паметник на големия българин в Велико Търново. 2400 души от цялата страна и чужбина подкрепиха инициативата със своите подписи. И тази година подписката продължава. След нейното приключване тя ще бъде внесена в Общинския съвет в Старата столица, който да определи място за издигане на монумента. За 19-ти път Балкан фолк развява флаг, а ние на създателя благодарим пак. И макар да знаем, че 3 години вече Енейде далече, чувстваме, че е сред нас. Даже чуваме и бащиният му глас. Зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. Поклон, господин Илиян Николов, поклон, земя старопрестолна. Старопланински събор Балкан фолк. Символ на съхранените традиции и пазител на родовата памет. С 19-то си издание съборът се превърна и в израз на уникалността на световното фолклорно изкуство. Изкуството, което има силата да сплотява и обогатява хората, да сближава народите и да запазва здрави корените на отделните нации. Тази година в съпътстващата програма на мащабния форум прекрасно се вписа и пъстро дефиле на участници от няколко държави, което започна с голямо общо хоро около паметник Майка България и премина през парк Марно поле до летния театър на Велико Търново.
Московская. Добър вечер, скъпи участници, уважаема публика, уважаемо жури и гости. Започва официалното откриване на 19-я Старопланински събор Балкан Фолк 2015 и провеждания едновременно с него 6-ти български национален шампионат по фолклор Еврофолк 2015. Нека ви представя и участниците на сцената. В този момент тук са представителите на далечна Индонезия. Моля вашите аплодисменти за тях. Продължаваме с следващите участници. Това са новите ни приятели от танцовия ансамбъл към Техническия университет Кишинев, Молдова. А сега нека да приветстваме и българските участници. Това са представителите на Хисария. Чепеларе, София, Дупница. Аплодисменти за всички, които са на сцената. Благодаря на всички присъстващи. Надявам се да представят своето изкуство на най-високо ниво. Най-важното нещо, което те извършват в момента, да пазят духа на своите предци, да имат сили, в бъдеще да го предадат и на своите деца, да може България да просъществува и да бъдем горди с нашите деца и нашите деца да бъдат горди с нас. Благодаря и на всички зрители, които ще видят всички тези участници. Да сте живи и здрави! Уважаеми дами и господа, скъпи участници, Община Велико Търново отново има привилегията да е домакин на един от най-престижните прояви в културния календар на града – Балкан Фолк 2015. Сигурен съм, че тази година, на 19-то издание на Старопланинския събор, всички жители и гости на Велико Търново ще имат възможност да се докоснат не само до уникалните фолклорни жанрови и музика от различни държави, но и ще се насладят на една прекрасна атмосфера и добро настроение. Пожелавам от мое име и от името на кмета Даниел Панов на всички участници успешно представени и успех на 19-то издание на Балкан Фолк. Обявявам фолклорния фестивал за открит. Традициите, историческата памет, вярата. Тези непреходни ценности са сред приоритетите както на организаторите на Старопланински събор Балкан Фолк, така и на участниците в него. Тази година провеждането на събора бе посветено на една от най-значимите за българската история годишнини – 830 години от въстанието на Асен и Петър и началото на Второто българско царство, управлявано от династията на Асеневци. Как участниците приеха решението на организаторите да включат форума към големите национални чествания? Много хубаво. Рядко се сещаме за някакви такива годишнини. Мисля, че е много добре. Идеята е чудесна. Все повече трябва да наблегнем на това да запазим българското, да се гордеем с това, какво нашите предци са постигнали и да го пазим, да го съхраняваме и да го предаваме на децата си. Много се радвам, че тук има такива празници или посветени на такива дати, защото историята на България е изключително богата и сложна и ние като българи трябва да я знаем и да я ценим.
Старопланински събор Балкан Фолк е сред форумите, които осигуряват на участниците компетентна оценка на изявите и сериозен награден фонд. Предметни награди, грамоти и почетни знаци, дипломи за лауреати, за открития, за съществен принос при съхраняването и популяризирането на традиционните български народни изкуства, препоръки за участие в големи форуми от шампионатната система на ЕАФ. Съставът на журито на 19-то издание на Балкан Фолк включваше изтъкнати фолклористи като Михаил Дюлгеров, Георги Янков, Иван Данчев, Валентин Халваджиев, Миглена Хаджипенчев. Осми май 2015 година. Първи ден с концертна програма от 19-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Първи на сцената се изявиха виртуозните танцьори от Луди Млади град Шумен. След силния старт на концерта, изпълненията следваха реда си и богатството от жанрове и стилове нарастваше с всяко следващо участие. Народни песни, стари градски и естрадни, народни обичаи и, разбира се, танци от всички етнографски области. С много настроение в този ден се представиха танцови състави от Созопол, от село Хубавене, община Роман, селата Марково, Браниполе, община Родопи, клуб Магията на танца, град Попово, тракийска магия, село Златитрап и много други. Със стари градски песни зарадваха публиката участници от Ловеч, Созопол и Мездра. От сцената звучаха и народни песни в изпълнение на състави от родопското село Бенковски, от Дряново, от Велико Търново, село Сталево, Димитровградско и много други. Акцент в по-късните часове на концертната програма бяха изпълненията на ансамбъл Бангок от Индонезия, чието представители бяха поздравени лично от негово превъзходителство Бунян Саптомо, посланник на Индонезия в България. Танцов състав Младост от Молдова и индивидуалния изпълнител от Армения Хайк Махоян. 8 май. Денят, в който стотиците чуждестранни и български изпълнители на фолклор отправиха общо послание за взаимно уважение между народите и мир на земята. Девети май 2015 година. Денят с най-голям брой участници в 19-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Програмата беше открита от децата от Горна Малина Софийско. След тях с индивидуални изпълнения се представиха сладкогласните малки участници от Школата за изкуства град Нова Загора. С разнообразна програма от песни и танци се представиха състави от Етрополе, Свищов, Искър, Бяла, Силистра, Дупница, село Медовина Поповско, Долна Оряховица, село Ценово Русенско, Ловешкото село Александрово, Павликенското Карайсен и много други. Изпълнени бяха и песни, и хора, и ръченици, и обичаи. От всичко по много и от сърце, и от млади, и от стари. В вечерните часове силно участие отбелязаха и ансамбъл Орфей град Чепеларе, танцов състав Хисарски ритми, трио и танцов състав Феникс Червен бряг и гостите от Индонезия, Молдова и Армения. На 9 май се изявиха и едни от най-малките участнички в таз годишното издание на Старопланинския събор. 4-годишната Пресияна от Червен бряг и 5-годишната Галея от Нова Загора. 10 май 2015 година. Неделя. Трети ден с концертна програма от 19-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Дневният концерт започна с песните на групата от Габровското село Жълтеж и продължи цветно и богато през целия ден. С изворни песни се представиха състави от Асеновград, Пазарджишкото село Юнаците, Карловското Бегунци, Еленското Константин, село Копривец, община Бяла и много други. Обработеният песенен фолклор беше достойно представен от тракийски ритми Пловдив. Формацията за многогласно пеене кохорти с село Кортен, Новозагорско и хората от Лясковското село Мердане. Денят ще бъде запомнен и с най-големия брой на детските състави, както и с участието на най-възрастният изпълнител в програмата на събора, 96-годишният дядо Стойко Делипеев от Еленското село Руховци. Безупречно представене на 10 май направиха и танцовите състави от село Марчаево Софийско.
село Сухача, община Червен бряг, Дряново и Рибарица. Концертната програма приключи с невероятен танцов спектакъл на ансамбъл Българани София. 10 май – денят, който се превърна в нагледно доказателство за силата на българския дух, съхранен в родния фолклор. 14 май 2015 година. И в този четвърти ден с концертна програма от 19-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк, Велико Търново посрещна завиден брой изпълнители от всички краища на България. При повдигнатото настроение, породено от предстоящото участие в такъв отговорен форум, се усещаше навсякъде. Програмата започна с изявата на певиците от село Обнова и продължи с разнообразни изпълнения на групи и индивидуални изпълнители от Българско Сливово, Нова Загора, Дряновското село Гостилица, Чепеларското Малево, Софийското Джурово, Великотърновското самоводене, Горнооряховските Върбица и Писарево. Състави от Горна Оряховица, Велико Търново, Дупница, село Кардам, община Генерал Тошево, Силистренското село Ситово и много други. В този ден сред участниците беше и втората най-малка участничка в Старопланински събор Балкан Фолк, 4-годишната Преслава от старопрестолния Търноград. 15 май 2015 година. Паметен ден в историята на Старопланински събор Балкан Фолк. Денят, в който музикалната съборна програма бе превърната в завладяващ 10-часов спектакъл от песни и танци. Разнообразието на изявите не секваше през целия ден и Велико Търново отново се превърна в трибуна на възрожденския план за съхраняване на традициите и несломимото желание на хиляди родолюбци България да пребъде. На сцената на събора своите репертуари представиха колективи от градовете Горна Оряховица, Варна, Добрич, Асеновград, Долни Дъбник, Малко Търново, София, Свищов, Летница, Лозница, както и от селата Лесичери, Черна гора, Милево, Трудовец, Горски, Долен Трамбеж, Гостилица, Мариан, Хотница, Овчарци и още много други. На 15 май с впечатляваща концертна програма се представиха и чуждестранните гости Джулио Дагостино, Италия, продуцент, композитор и виртуозен изпълнител на мандолина, и ансамблите Хорце с хореограф Сорин Марко и Синове на Добруджа, ръководен от Елена Юнеско, преподавател и народна певица с богата творческа дейност в Румъния. 16 май 2015 година. Шести последен ден с концертна програма от тазгодишното 19-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Денят започна с концерт на хорове за църковни песнопения в храм Свети Никола Велико Търново. Веднага след хоровия концерт програмата на събора продължи в летния театър на града с изявата на десетки фолклорни състави от България и чужбина. От Летница, Исперих, пазарджишкото село Бушуля, старозагорските Трънково и Елхово, бургаските Кошарица и Бистрец, кърджалийското Дранково, новозагорското Стоил Воивода, смолянското Хвойна, от градовете Сливница, Дряново, Велико Търново, София, Кюстендил и много други. Второ участие в програмата на събора отбелязаха и представителите на Италия и Румъния. 16 май – денят, който ще бъде запомнен като един от дните с най-силна програма в историята на Старопланински събор Балкан Фолк. Официалното закриване на 19-тия Старопланински събор Балкан Фолк и 6-тото издание на българския национален шампионат по фолклор Еврофолк се състоя в вечерните часове на 16 май в присъствието на български и чуждестранни колективи, художествени ръководители и утвърдени имена в фолклорната сфера, пълния състав на журиращата комисия, гости и медии. Имам удоволствието да поканя пред микрофона господин Калоян Николов. Добър вечер на всички присъстващи, добър вечер и на зрителите пред телевизионните екрани. Всичко това, знаете, се излъчва наживо по интернет. Искам да поздравя всички участници за успешния край на този фестивал. Наистина, около 5000 участника, не е малък фестивала, 200 групи,
6 държави. Много се радвам, защото тази година стана наистина един много силен форум. Много силни състави участваха на фестивала и всяка година се вдига тяхното качество на изпълнение. Само искам да отбележа, че това е един форум, с който започват дните на музикални празници Еврофолк. Към Европейската асоциация са включени към 193 фестивала. Като имаме фестивали и в Китай, и Индия, които работят с нас. Искам да изкажа своите благодарности на всички художествени ръководители, всички медии, всички партньори, които помогнаха тези два форума да се състоят. Пожелаваме здраве и за мен е огромна чест да закрия двата форума. Обявявам 19-ти Старопланински събор Балкан Фолк 2015 и 6-ти национален шампионат по фолклор Еврофолк за закрити. Благодаря и живи здраве! 19-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк вече е факт. Несъмнено резултат от общите усилия и на организаторите, но и наблизо 160 хиляди участници имали изяви през последните години на сцените на събора. Запазването на традициите и популяризирането им чрез съвременните средства за информация е възможно за съхраняването на националната идентичност на народите и шанс за взаимно опознаване и толерантност между тях. Изправени пред бъдещето, сме длъжни да запазим духовните послания на предците си. Тези послания са онова безценно наследство, заради което ни има на този свят. И нека помним, зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. До среща в дните на 20-то юбилейно издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Вече сме в минутите на рубриката ни «Песен на месеца». Знаете добре, че в началото ще си припомним кои са четирите песни, които участваха в класацията ни през месец май. После ще излъчим песента «Победител», ще изтеглим жребия, а след това ще видите и нашите нови 4 предложения в класацията ни за месец юни. Започваме сега с припомняне на песните на месец май. През месец май 2015 година в класацията «Песен на месеца» участваха песните. Като първо предложение слушахме «Полегнала е Тодора» – изпълнение на вокална формация «Орфей» при Дружество за приятелство с народите на Русия и ОНД град Пловдив. Претенденти под номер 2 в същата класация и през същия месец слушахме «Стойне, стойне» – песен в изпълнение на ансамбъл за народни песни и танци «Елица» – село Врабево, община Троян. Продължаваме с припомнянето на третото предложение за месец май 2015. Събрали се, събрали. Изпълнява народен хор Станко Панайотов към Народно читалище Просвета 1870 град Свиленград. Остана да ви припомня и четвъртата песен от класацията «Песен на месец май». Отишла е малка мума. Пеят дамите от групата за народни песни към Народно читалище Иван Вазов 1904 село Одърне, община Пордим. И така, сега е време да обявя песента на месец май. Тя е в изпълнение на вокална формация Орфей при Дружеството за приятелство с народите на Русия и ОНД. Песента е със заглавие «Полегнала е Тодора». Тя престоя 3 месеца в нашата класация, но певиците от Пловдив отново успяха да стигнат до върха и то заслужено. Казваме им честито и слушаме тяхното изпълнение. Oh, God.
пред мен е менчето, а това означава само едно, че е време за жребия. Време е да разберем при кого ще отидат нашите музикални награди този месец. Знаете, че шанс да ги спечелят имат всички зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. Започвам да разбъртвам талоните и изтеглям първия, а на него е изписано името на Цанка Христова от село Бистрец. Честито казваме на Цанка Христова от село Бистрец. Кой ще спечели втората ни награда? И така, това е Петър Василев от Сунгурларе. Честито казваме и на Петър Василев от Сунгурларе. Третата награда отива при Виктория Симеонова от Габрово. Честито казваме и на Виктория Симеонова от Габрово. Сега е време да чуем песента, която ще се бори като първо предложение в класацията ни за месец юни. Тя е с заглавие „Събрали са се събрали“, изпълнява народен хор Станко Панайотов. Събрали са се събрали всички Георгиови другари, всички Георгиови другари. Второто ни предложение е песента „Стойне, стойне“. Изпълнява я ансамбъл за народни песни и танци „Елица“ от село Врабево. Стигнахме и до третото предложение.
Песента е «Рано ранила грозданка». Вижте кой я изпълнява. Остана само да ви покажа четвъртото предложение. Това е песента «Дунавско хоро». Изпълняват представителите на Змей Горянин от село Зверино. Вижте ги. Уважаеми зрители, в края на предаването нека да си припомним, че на телефон 062 62 34 може да гласувате за любимата си песен. Може да го направите и на електронният ни адрес balkanfolk@eurofolk.com. Още един начин има да гласувате, като ни пишете на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балканфолк. Очакваме вашите писма, телефонни обаждания. Гласувайте за любимата си песен. Аз ще ви очаквам пред малкия екран и следващата седмица по същото време.